Моя свят е пълна тишина, наистина. Така съм израснала. Обичам да гледам филми, обаче пък. Гледам български филми, нямат субтитри, нищо не разбирам. Гледам картинки, измъчвам се, гледам пак, търся някакъв смисъл, но до сега нямаше никакви субтитри. Гледам американски филми, там има субтитри. И като че ли познавам повече тяхната култура, отколкото българската история и култура в киното. Затова, когато израснах и завърших висшето си образование, се замислих за университет. Исках да се боря с това да има български субтитри във филмите, затова завърших бакалавър и магистър кино. Майка си веке. На страницата на Воевода едно момиче попита, кога може ли да искам да глухите да гледат този конкретно този филм. Субтитри. Вики беше толкова много заета, но веднага и го казах и тя каза: о, това е нещо, което искам да направя, аз ще го направя, само да ми се отвори малко време. Аз се радвам, че има един човек, който се появи. Това е Виктория, чуйме със сърцето. Тя реши да направи тази реална интеграция. Чуйме със сърцето помогна на доста от нас, глухите, да разбират българските филми. За мен чуме със сърцето е нещо, което стартира на една салфетка като идея и започна като нещо, което ми струваше, че е напълно невъзможно да се реализира, се превърна в най-смисленото нещо, което съм правила. Мислеше па хора с ръждели пушки. Ти още не стават, тия вече не стават. Колко души има нечуващи в България? Кой е вашия воевода? И аз викам колко ти кажа, 120 хиляди. Не знам, горе-долу толкова. Това е най-големия бокс-офис на български филм от последните години. Значи нашите най-гледани филми са горе-долу около 100 хиляди. По-малко или малко повече, но това е върха, значи това е... Да ги върнем за неговото благо и освобождение. Огромна аудитория. Ей, който се кара с другаря си го застрелвам и багва! Воевода беше първият български филм, който гледах със субтитри. Това беше наистина един много интересен филм. Аз съм влюбена в тази история. Гледах през цялото време без да откъсна поглед. И когато приключи, не можех да си поема дъх. Влюбих се, беше много емоционално. Колко мога да ревя в това интервю, защото вече започвам. Да, но аз просто само като си спомня това вълнение, месеца се просълзих, като слушах момичето, което говори преди мене, защото тя е била явно на тази прожекция. Ми се върнаха спомени за вълнението на хората и на тази. Толкова са нежни към тебе, те просто не могат да повярват, че съществуваш такова нещо. Започнахме с 5 филма, чието автори ни ги отстъпиха безвъзмездно да ги прожектираме в киносалон. Честно казано, според мен, аз ги бях подготвила всички за това, че ще е различна публиката, че те са много сетивни, много особена публика, защото те наистина поглъщат изкуството. Те не го гледат и в същото време да си гледат телефона, да следят, чакай, пуснах ли си SMS за зелена зона. Те просто го гледат с абсолютно отворени сетива. Тилт. Гледах и сърцето ми се свиваше. Чуйме със сърцето събуди една битка за равнопоставеност
и една кауза, която да насочи не глухите хора да се приобщат към света на чуващите, а по-скоро чуващите най-накрая да започнат да се учат да живеят в света на глухите. Защото глухите хора, те са свикнали в нашия свят, те са свикнали да се оправят, да ни четат по устните, да търсят информация в текстов вариант, но ние нямаме очи за тях. И се връщаме в това кафе. Аз от нея очаквам чудеса. Не мисля, че ще спре днеска. Мисля, че просто чакам следващата тъда, когато ще гръмне с пиштови и ще каже: а, виж сега, погледни какво става тук. Аз напълно не познавах какво наистина значи да си глух човек. Всеки си има някаква представа, че глухият човек не чува, може би е ограничен по някакъв начин. Но всъщност моето голямо откритие беше, че те не само, че не са ограничени, но техният естествен жестов език е по-богат от нашия, който е говорим и писмен. Много тъжният факт е, че в България ние сме една от последните страни, която не е приела български жестов език като официален език. Аз сама съм си го избрала това, защото ме хеви и ми плащат пари, ми плащат. Будител, това е човек, който си отваря очите и отваря очите на другите.